Усещал ли си това чувство в себе си, когато нещо вътре ври? Когато някой ти говори, а ти си някъде другаде. На мен ми се случи наскоро и трябваше да направя нещо. Аз реших да се предизвикам. Това не е състезание срещу някой друг или срещу часовника. Това е състезание срещу самия себе си. Еверестинг не е просто връх. Това е идеята да покориш себе си. Идеята на еверестинга е сравнително проста. Избираш си един хълм и започваш да се катериш нагоре-надолу като идиот, докато не стигнеш общата нивелация на връх Еверест, а именно 8848 метра. Това не е състезание, нямаш съперници, няма часовник. По-скоро това е състезание срещу самия себе си. Организацията я правиш сам, логистиката я правиш сам, съпорт, ако има, също го организираш сам. Тоест, това е нерегламентирано събитие или състезание. Аз обичам да правя нещата по-спонтанно. Реших, че ще го направя и просто си избрах един ден и казах, окей, това ще е деня, каквото ще да става, аз ще се пробвам. И практически не съм се подготвил целенасочено за това нещо, по-скоро знаех, че ще трябва да го направя, бях си приготвил някакви дрехи, някаква храна и просто реших, че този петък аз отивам, тръгвам в еди колко си часа сутринта и ще се катера, докато не го направя. Реших да направя копитото, защото има някаква доза емоция в това изкачване, която реших, че ще ми помогне в по-трудните моменти. Виждам кулата на копитото сутрин от леглото си. Като тинейджър съм бил често на копитото, за да гледам Нощ на София. Така че това е един вид домашното ми изкачване и реших, че няма по-добро място от копитото, за да го направя. И всъщност се получи доста добре, защото наистина често като се качвах нагоре-надолу, имаше моменти, които се сещам за нещо, което съм правил там или съм бил с някого там. Така че това ми помогна доста. Вече сме вкъщи, еверестинга приключи и ще направим една кратка ретроспекция. Единствено от гледна точка на подготовка, често обичам да гледам различни клипове или да чета някакви истории на хора, които са правили нещо подобно. Това е сравнително популярно предизвикателство, така че имаше доста информация. Но това, което повечето хора съветваха, е да го разделиш на няколко блока. Тоест, ако трябва да направиш 15 изкачвания, да не го гледаш като аз трябва да направя 15 изкачвания, а по-скоро да го разделиш на окей, трябва да направя първо 5 изкачвания, след това като ги направиш още 5 и още 5. Така че го бях разделил на 3 блока от по 5 изкачвания. Сега дали това помогна или не е друг въпрос, но може би за някакъв вид структура беше полезно. Първия блок, идеята беше да го направя максимално бързо и без да спирам. Всъщност идеята на всички блокове беше да ги направя максимално бързо и без да спирам. Добро утро! Намираме се под околовръстното. Булевард България съм го виждал толкова празен само по Коледа. Да, започваме изкачването. Вчера и онзи ден майка ми и още няколко човека се опитаха да ме разубедят да не го правя. Ще вали дъжд, ще духа вятър, ще падат клони, опасно е, сърнички, ще се блъсна в някоя. От тия всичките неща за сега на вятъра
е тук. Но конкретно в първия блок тръгнах от вкъщи около 5 часа сутринта, още беше тъмно, не валеше дъжд, но беше мокро. И всъщност още в първото изкачване видях, че нещата няма да минат толкова леко, колкото си ги представях предишните дни. First loop in and of course it's raining. И да, през нощта беше влезнал студен фронт, беше духал много силен вятър, бяха изпопадали клони, в откритата част вятъра наистина беше много силен и често се опитваше да ме избута от пътя. Така че първите 3-4 изкачвания ги направих почти на един дъх, но вече четвъртото се бях намокрил много и реших да спра, да се преоблека. Направих го, когато го направих, тръгнах нагоре с един приятел, който беше дошъл да ме подкрепи, и момента, в който тръгнахме нагоре с вече сухите дрехи, преоблечени, просто запука един брутален дъжд и това беше практически края на първия блок. Първите 5 изкачвания завършиха с проливен дъжд. Често обичам да казвам, че велосипеда няма значение. Важното е мотивацията или желанието да направиш нещо. Имал съм много случаи, където хора с какви ли не велосипеди са ме изпреварвали и аз се чудя как може да се случи, но очевидно няма значение. Въпреки това, няма да крия, че имах може би най-подходящия велосипед за целта. Шосеен велосипед, карбонов, драг селера с може би тегло под 7 кг. Така че беше перфектно. От към велосипеда нямах никакви технически проблеми. Всичко беше супер. Втория блок, всъщност вече времето се поуправи малко, слънцето изгря, започна да има и повече трафик по пътя и това беше момента, в който аз си казах, окей, сега ще дам малко повече газ, за да мога да направя, докато е топло, максимален брой изкачвания. Така че втория блок бих казал, че мина сравнително бързо. От гледна точка на това, че и настроението беше малко по-добре, слушах доста музика, не съм си почил отново много. Дойдоха няколко човека да ме видят на долната база и така, нямаше нещо кой знае колко специфично във втория блок, той по-скоро беше може би по-приятният момент. Третия блок всъщност беше най-предизвикателния, защото вече слънцето се скри, отново започва да се стъмва, усещаш, че си направил някакъв прогрес, направил си 10 изкачвания, обаче ти остават още 5 изкачвания, в същото време 5 изкачвания са поне 6 часа, така че психически беше много трудно в този момент да успея да излъжа съзнанието си, че продължаваме да го правим това, всичко е наред, много ни е приятно и така нататък. Но да, тук трудностите бяха, че започна да става много студено. Вече бях поизмръзнал, нали, от цял ден навънка. Температурите горе на копитото бяха около 5 градуса. Продължаваше да духа силен вятър и всъщност вече психически започвах малко да се сривам. Но въпреки това качвам се, спускам се. Не си давах много време да мисля за моментите, в които ми е трудно. По-скоро се опитвах да ги пренебрегна и да продължавам напред. Най-трудните моменти всъщност бяха психологически, не толкова физически. Моменти, в които си се качил примерно 7 пъти и си на половината, обаче ти остават още 7 и ти не знаеш дали да се радваш, дали да плачеш, какво да правиш. Другият труден момент бяха метеорологичните условия. Няколко човека ми бяха казали, ми бяха предупредили, че няма да е добър ден да го правя това, но аз въпреки това бях решил да го направя.
И в края на краищата не бих казал, че съжалявам, но със сигурност при по-добри метеорологични условия ще е по-лесно. Но да, духаше много силен вятър, беше много студено, пътя беше мокър, имаше доста попадали листа на асфалта, т.е. нали, трябваше да се кара внимателно и на спускането. Подкрепата, която получих от приятели и от семейството ми, изигра доста важна роля, въпреки че беше малко спонтанна и всичко на всичко имаше само едно изкачване, което направих с някой друг. Но въпреки това малките моменти между изкачванията, когато видиш някой, размениш си няколко приказки или някой си донесе нещо за ядене, всъщност бяха доста зареждащи. Също това, което много ми помогна, бях помолил хора в Instagram да ми пращат песни и всъщност това ми помогна много, защото имаше някакъв вид интеракция и комуникация, което за мен в всяко едно каране е важно. Все пак да се насладиш и да изкараш нещо позитивно от него, колкото просто да гледаш колко километра си направил, колко си се изкачил и така нататък. Може би интересното на това преживяване, и ако трябва да го сравня с други карания, които съм правил, главната разлика и главното нещо, което ми остана в съзнанието е, че тук нямаш някой друг, който да те мотивира. Тоест няма други състезатели или нямаш време. Тук ти си този, който трябва да се накараш себе си, да продължаваш напред, да се мотивираш. Така че това беше може би най-интересното нещо и най-голямото предизвикателство, с което трябваше да се справя.